Ако бъде прието намалението на бензина и дизела с 25 стотинки, това ще се отрази ли благоприятно на бюджета? Абсолютно не. Това е абсолютно нищожна сума, която в смисъл такъв, че преди зареждах газ на 80 стотинки, в момента зареждам на 1,60. Де факто ще зареждам на 1,40. Цените в хранителните магазини, в смисъл амортизацията на автомобила са се повишили в пъти. Тези 25 стотинки са абсолютно нищожни. Никакво намаление няма да се усети. 3,50 не е нормална цена. Но ние не можем да спреме да караме, защото такава ни е работата. Колко често шофирате? Всеки ден. Всеки ден 3,50 бензин, 3,50 нафта. Да не говорим, че скъпата нафта е 4 лева. Вашия автомобил с какво гориво се движи? Бензин. Бензин, но имам и бус на дизел, така че всеки ден съм на бензиностанцията. Всеки ден зареждаме. Сега зареждаме скъпкомер. За 40 лева си ходих до провинцията. Сега с 40 лева не мога да ия до обекта. На 3,49 съм заредил. Нормално ли е за един обикновен човек? С какво гориво зареждате автомобил? Дизел. Значи сега, ако имам възможност, имам лични работи, пътувам с метро или градски транспорт, в смисъл рейс, тролей и така. А с работата преди минавах по 250-300 км, сега минавам по 150. Защото където му остава, там седа. Не ми е рентабилно. Много пъти се случва, примерно в центъра има страшно много клиентела, много работа. Аз седа в мото, защото на мен това ми е пари да стигна до центъра празен.